тежки месеца съм мислил за моето семейство. Не си мисли, че е било лесно. Виж себе си безсмешко, в тебе няма нищо човешко. Играта те първа започва, ще ти покажа всичко, което ни коства. Да уча се от грешките ми, чудя се дали Бог ще ми прости. Правявал съм и доста сълзи за хора, на които не им пука дори. Тогава, когато охраната затваря вратите, глеждам се и отново между четирите стените. Спокойно мога да кажа, играта те първа започва, ще ви го докажа. Бе бокуци, идвам да вас мажа. Като навърших 18 се запознах с двама-трима. Представяха ми се за такива и унакива. Дойде и времето, озовах се в килия. Тогава се почувствах, сякаш бях в носия. Така и не се предадох, почнах аз да мисля. Отворих си очите, взе да ми писва. И тогава записвах на листа всеки ден без никаква почивка. Това, че съм бил в затвора, не ме прави лош човек. С теб или без теб продължавам аз напред, докато си пиша новият ми куплет. Някак чувствам, че съм разчупил вътре в мене тоя лед. Няма никога да се предам, докато не влезна в ковчег. Имам само двама-трима приятели, на тях се доверявам, щот не са никакви предатели. Останалите са просто познати, една глава с две лица. Повярвай, отзивите са отрицателни, точно заради такива. Почват да ми писва, стискам зъби и се опитвам за тях изобщо да не мисля. Ако това продължава, ще почна и тях да чистя. Там идвам сам и почвам да те ям. Ако накриво ме гледаш, мога лакът да ти подам, а няма да се предам, защото искам да съм голям. Времето наближава и всички те ще ваям.